Какво е по-хубаво от това да си с любимия си човек в леглото, след като дълго време не сте се виждали? Какво е по-хубаво? И майка му по средата. Разгоняната съпруга. Аз, 28 жена, имам съпруг на 31 години, който трябваше да прекара 2 месеца в друг щат заради работа. Върна се преди 9 дни. Разбира се, бях на седмото небе. Много ми липсваше и нямах търпение да прекараме малко време само двамата. Обаче, когато той се прибра, майка му на 56 години дойде у нас. Малко се подразних, но си казах, че е нормално. Просто е била развълнувана да види сина си. Проблемът е, че тя не се тръгна. Очаквах да остане ден-два, но не и 9 дни. През цялото това време изобщо не сме имали нито секунда насаме. Тя настоява да стои у нас, вместо да ходи в хотел. А всъщност живее само на част път от тук. Гостната стая е точно до нашата, а стените са тънки. Когато излизаме двамата, тя идва с нас. Ако й кажем да се почине вкъщи, тя ни обвинява, че сме лоши домакини. Буквално ни следва навсякъде. Искаме да се гушнем и да гледаме филм, тя сяда в креслото. Искаме романтична вечеря, става маса за трима. Опитахме се дори да отидем в спалнята да си поговорим, но тя пак ни следва. Днес не издържах и просто я помолих да се тръгне. И двамата с мъжа ми и намеквахме дни наред, че е време да го направя. Тя обаче повтаряше, че още не е готова да си ходи и че иска повече време с сина си. Опитах се спокойно да я обясня, че имаме нужда от лично време, но тя пак настояваше да е с нас. Накрая избухнах и казах: щом явно не разбираш намеците, ще ти го кажа направо. Искам да... Сина ти. Ако не искаш да виждаш или да чуваш, по-добре си тръгни. Да, знам, не беше най-елегантният отговор, но бях изнервена. Тя ми се разкрещя, но в крайна сметка се тръгна. Най-накрая имахме време насаме. Сега обаче ни залива с обаждания и съобщения, че съм отвратителна, че нямам никакво уважение към нея, към мъжа си или към себе си. Пише на съпруга ми, че не бива да е с такава проста жена и как може да е позволил да й говоря така. Мисля, че схващате картината. Знам, че думите ми не бяха много подходящи, но аз ли съм виновната? О, каква ситуация. Ти ли си виновната? Отчасти да, отчасти не. Това какво се е случило, че ти си се разкрещяла, това, което си казала, практически не е нищо крайно, като думи. Щом явно не разбираш намеците, ще ти го кажа направо. Искам да... Сина ти. Ако не искаш да виждаш или чуваш, по-добре стръгни. Това не е нещо като обида или нещо. Това си е нещо нормално да го кажеш. Но ситуацията, която си представяме, че тя го е казала супер нервно, супер раздразнено, нали, с цялата тази събрана емоция и не е излязло много красиво, чисто като тон. Следователно майката се е обидила и е станало всичко останало. Сега, кой е най-виновен тук? Най-виновен е мъжа. Точно така, най-виновен е мъжа. Понеже това е майка ти. Това не е нейната майка, това е твоята майка. Следователно, ако някой трябва да сложи граници, това си ти, понеже това е твоята майка. И също така тя живее на 1 час от вас. 1 час от вас. Сега това е като... Аз съм от Шумен до Варна, нещо такова, примерно. Което се е горе-долу далече, но... далеч се, но все пак не оправдава майка ти да живее у вас. В смисъл, ако имате голяма къща и тя може да стои в нейната спалня, има отделна спалня, имате отделни етажи или пък просто имате лично пространство. Не можеш да жертваш личното пространство на приятелката ти и теб с майка си. Не може това да става. Това не трябва да става. И следователно 9 дни са много дни. И изглежда, че и двамата са забелязали, че тя остава прекалено много. Следователно мъжът е трябвало да сложи граница на майка си и да каже: мамо, ще се видим някой друг път, просто в момента не трябва време насаме или да измисли нещо, каквото и да е. Но цялото това напрежение и раздразнение, особено ако си хорни, което се е натрупвало, е трябвало да го излееш към мъжа си, не към майка му. Определено към мъжа си, понеже той е трябвало да сложи границите и следователно да тропне по земята, да тропне по масата, може да тропне по майка си, да знам какви взаимоотношенията. И следователно да я прати към вкъщи. Определено майката си мисли, че заслужава времето на сина си и когато те и намекнат нещо и тя ги обвинява. И даже всъщност, ако й кажем да си почине вкъщи, тя ни обвинява, че сме лоши домакини. Тя взето придава една вина на сина си, че не прекарва достатъчно време с него. И очевидно сина се чувства супер виновен. Но истината е, че това е майка, която не е готова да пусне сина си и също той не е готов да пусне майка си. Така че виновна ли си в ситуацията? Главно не. 90% не. Сега, можеш ли да подходиш по-добре и да го насочиш към приятеля си, към мъжа си? Да, можеш да го насочиш към него, но ситуацията е тънка, тъй че направила си каквото можеш, правила си намеци, казала си, следователно той е трябвало да реагира, но не е реагирал. Виновен е нито майката, нито дъщерята, виновен е мъжа. Мъжа е виновен.